Benim torunum büyüyünceye kadar ben ona nasıl bağırırım? O kolay şşt dersiniz, pişt dersiniz, olur biter. Eğer isminizi siz koyarsanız belki de beğenmez. Beğenmez mi? Tabii beğenmez. Mesela benim adım iyi mi yani? Tuzsuz Deli Bekir. Bana kalırsa tuzlu akıllı Bekir derdim. Aman tuzsuz Deli Bekir daha iyi. Sus lan, ne dersem onu yap. Fazla şamata istemez. Hadi bana eyvallah. Hey bre. Aman Hacı Vatan, ben eve gidiyorum. Sen kimseye görünmeden torununa bir isim koy. Yoksa ya senin torunun isimsiz kalacak ya başın derde girecek. Hadi eyvallah. İş yine başa düştü. Hadi eyvallah dostlarım. Надяваме се, че са останали доволни. Очакваме ви следващия формат на Сдружение Букет. А сега даваме думата на нашия областен координатор госпожа Шенайден. Добър вечер на всички. Много съм развълнувана. Не знам дали на турски или на български, мисля, че ще ме разберат всички. Първо искам да благодаря на нашия кмет, господин Димитър Събев. Винаги е бил до нас. Абсолютно винаги е бил до нас. Ние сме едни щастливи хора. След това искам да благодаря на Ваня Павлова, общинския председател на ДПС. След това искам да благодаря на Араз Узунов, на областния председател на младежкото ДПС. И най-накрая на патрона, на нашия депутат, на Хасан Хаджи Хасан. Той е нашата гордост. Наистина ви казвам, той е нашата гордост. Видяхте децата ни какво са възможни, какво умеят да правят. Умеят да рецитират, умеят да пеят, умеят да танцуват, театрално изкуство. Изложбата, която направихме навън, също е с тяхно участие. Аз съм един щастлив човек, че съм учител в този град. Надявам се да ви е харесало и ви очакваме до нови срещи. Сега искам да дам думата на госпожа Ваня Павлова, ако иска да ни каже едни топли слова. Винаги знам, че ще ни подкрепи. Винаги ни е подкрепила. Добър вечер, уважаеми господин кмете, уважаеми депутат наш. Аз да ви се представя за тези, които не ме познават. Ваня Павлова се казвам, общински председател, общински съветник на ДПС. В момента съм и кандидат в листата на ДПС втора. Искам да поздравя тия прекрасни деца първо. Честит празник, мили деца! Много да поканя на селата всички. Поздравявам и вас, родителите ви, прекрасни деца. И искам да поканя господин Хаджи Хасан да каже няколко думи. Добър вечер на всички. Уважаеми господин кмете, уважаема
уважаема госпожа Павлова, скъпи приятели! За нас с Ваня Павлова беше голямо удоволствие да бъдем съпричастни с вас, да присъстваме на този върховен спектакъл. Позволете ми от мое име и от името на госпожа Павлова да благодаря на кмета на град Килифарево за създадените добри условия за работа на тези деца. Скъпи приятели, само след 20 дена на вас ще ви се наложи да гласувате. За тези 20 дена, които отминаха, аз и втората в листата Ваня Павлова минахме 10 общини на Великотърновска област. След 20 и толкова години имаме уникалния шанс не един, а двама народни представители. Защото ГЕРБ се карат, БСП се карат. Двама се карат, ние с нея пък печелим. Вижте, последните 4 години тази държава се ръководеше еднолично от думата аз. Аз дадох пари, аз направих асфалта, аз направих каскади. Никога не се говореше за позора на ГЕРБ. За последните 4 години ГЕРБ докара хората до просит като яга. Обръщаме се към вас от мое име, от името на Ваня Павлова, на 12 да подкрепите Движението за права и свободи в бюлетината с номер 40. Накрая ще кажа нещо и на турски. Şimdi bu kızarlar nasıl oynuyor? Arkada oturanlar başlayın soruşun. Bu kıza koyulup точка, buna koyulup точка. Bırakın bu точкayı. Bırakın bu точкayı. Казваме, пото отрисус, бако нема одиđa, tako imamo точка. Няма ли? И накрая, епис, цао, варон, обичаме ми аз и Ваня Павлова. Бъдете живи и здрави!
мероприятие. Саид Джамбазов е първия. Наистина даде много от себе си. В рамките на един месец подготви децата за театралното изкуство. И Сениха Келемерова, която и участва с децата в фолклорните изпълнения. Аплодисменти! И за двамата искам аплодисменти специални. Айде да видим след това журито как ще оцени. И накрая, много се вълнувам, но ще кажа няколко думи и на турски. Ако позволите, естествено.